Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Втори ден евакуация в десетки училища у нас след имейли с заплахи за бомби. Има заподозрян за хакерските атаки. МВР работи с партньорските служби на две държави. Коя е основната версия след секунди? По света и у нас започва. След ураганния вятър в Пловдив, паднали покриви, смачкани коли и изкоренени дървета, едно от тях се стовари върху мъж. Човека беше паднал по лице, той не беше добре. Стихията нанесе сериозни щети и в Пазарджик. Защо има опасност здравно осигурени хронично болни да плащат за животоподдържащи лекарства? Преди вота в неделя, общините спешно преправят тъмните стаички за гласуване в паравани. Имаме си цек дърводелски, така че направихме ремонта по изискване. Започва централната емисия по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. На 28 март, вторник, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Вече има заподозрян за бомбените заплахи в училищата, които опразниха и днес класните стаи в страната. Според МВР, той се намира зад граница. ГДБОП, заедно с двете партньорски служби на Съединените щати и Великобритания, работят за да разкрият източника на вълната от мейли, която втори ден залива училищата. Мейлите, от които са изпратени заплахите, са регистрирани в Google. В съобщение в Телеграм от днес, хакерите заявяват, че са разположени на Балканите. Заплашват с терор и припомнят случаи на масови стрелби в училища в Русия и Съединените щати. Основната версия е хибридна атака, свързана с Русия, заяви вътрешният министър Иван Демерджиев. Според него опасност за изборите в неделя няма. Помещения ще се затварят само при реална опасност. И равносметката над 100 училища са получили бомбените заплахи на имейлите си за 2 дни. Освен в София, Варна и Бургас, днес заплашителни имейли получиха училища в Плевен и Сливен. Днес за първи път на прицел беше и университет. Обобщението на сигналите за бомби в страната от Цанка Николова. А какво показва разследването до момента от Тихомир Игнатов? Първо към Цанка Николова. Добър вечер. Добър вечер. Втори ден заплахи, претърсване на сгради и прекъсване на часовете в някои училища в страната. И всичко това се случва по познатата схема. Изпращане на имейли с заплахи около 9 часа сутринта. Единствено в столичното 22-ро училище заплахата е получена чрез обаждане по телефона, а не по имейл. Несъмнено това създава неудобства както за учениците, така и за учителите, но и за родителите. Просветното министерство, както и директорите на училищата са в непрекъснат контакт с органите на реда. Преди минути получихме сигнал от родители на ученици в столичния квартал Лозенец. Имейл е получен от техните класни ръководители, в който се казва, че утре в училищата ще бъде забранено пребиваването, а от регионалното управление по образованието те ще получат инструкции как ще протече учебния ден. Обобщението на ситуацията в страната следва сега. В София 25 училища са получили заплашителния имейл. Днес неизвестните хакери атакуваха и университет. Сградата на Университета за национално и световно стопанство беше претърсена, а учебните занятия прекратени. Не знам какво става в София. Постоянно има някакви сигнали за бомби. Но се разбере какво става. Най-близкото обяснение е наближаващите избори. От друга страна, може някой начинаеш хакер да си прави такива шегички. Не знам, трябва съответните служби много бързо да намерят извършителя или поне да гарантират, че съобщенията са фалшиви, за да не прекъсваме учебния процес всеки ден. Евакуации на учениците от 32-ро училище в София и там получили заплахата по имейл. Втората смяна днес учи дистанционно.
Наистина ситуацията е доста неприятна за хилядите родители и ученици, тъй като по-малките, вие самата ми казахте, че сте видяли плачещи дечица, те се страхуват, притесняват се, трудно е да им се обясни, че не е учение. Отиваме в офиса и ще остане при мен. Във Варна и днес бяха обект на хакерската атака. 24 училища бяха претърсени. Взривни устройства не бяха открити. Учебните часове не са били преустановени. Класните ръководители са информирали родителите. Казани, че можем да дойдем да си вземем децата, ако преценим, иначе часовете продължиха по нормален начин. Училища в Бургас, които вчера бяха пропуснати, днес не бяха пощадени. В математическата и английската гимназия часовете бяха прекратени. Учениците евакуирани, а сградите запечатани. Вълната от бомбени заплахи стигна и до Сливен. Учениците от всички училища бяха евакуирани, а родителите извикани да ги приберат. Денят беше обявен за неучебен. Заплахите са получили и училищата в малките населени места на общината. В началото бяха малко тревожни, опитах се да ги успокоя, но най-важното беше да напуснат по най-бързия начин класната стая. Сигнали за бомби затвориха 15 училища и в Плевен. В останалите 19 с решение на директорите занятията бяха възобновени, след като не бяха открити взривни устройства. Имахте ли някакви притеснения тази сутрин? Не. Не беше открито самоделно взривно устройство и учениците без паника и напрежение отново бяха в класните стаи и продължиха нормален учебен процес. Директори настояват за ясни инструкции за реакция в подобни ситуации. Трябва да има ясен и точен алгоритъм, който да е на национално ниво. Последният, който е разписан като проект, е от 2013 година за телефонни сигнали за бомби. В настоящата ситуация тук става дума за електронни сигнали, което е коренно различно. Има инструкция, която урежда тези хипотези на Министерството на вътрешните работи. И по сега действащите правила, правото на преценка, представена директора, директорите имат опит в такива ситуации, знаят правомощията си. Според министъра, такива интернет атаки в момента има в цяла Европа и в Съединените американски щати. Сега към Тихомир Игнатов и разследването на хакерските атаки, като водеща версия се очертава хибридна атака, свързана с Руската федерация. Тихомир, добър вечер. Каква е следата за това, кой стои зад заплашителните имейли? Добър вечер от МВР. Вече разполагат с гореща следа по случая. Проверява се лице, за което се предполага, че е съпричастно към изпращането на фалшивите имейли с бомбени заплахи. Въпросният човек не се намира на територията на България. От МВР не уточниха обаче за коя страна става въпрос. В разследването участват партньорски служби от Европа, както и от Съединените щати. Оказва се, че единствено американските власти имат достъп до информацията, която може да разкрие кои са извършителите зад тези фалшиви имейл заплахи. Коментар днес дойде и от страна на Руското посолство в София. Оттам категорично отхвърлиха всякаква руска връзка с хакерските атаки. От Софийската градска прокуратура се самосезираха. Започнато е разследване дали е на лице престъпление против републиката. В хода на разследването ще се събират доказателства дали изпратените имейли могат да се тълкуват като тероризъм. Вижте подробности в следващия репортаж. ГДБОП заедно с две партньорски служби вече имат насоки кой стои зад хакерските заплахи. Имаме насоки за евентуално лице съпричастно за тези имейли, което е извън територията на страната, но в подробности няма да влеза. Колегите от въпросните партньорски служби, с които работим в момента, извършват установяване евентуалната съпричастност лицето, за което имаме данни. Водещата теория общо взето е, че става въпрос за хибридни атаки, свързани с Русия по някакъв начин. Вътрешният министър уточни, че сигнали за бомби постъпват паралелно в няколко европейски държави, не само у нас. Според него, те не са реални и целят медиен ефект и привличане на вниманието. До момента е установено, че сигналите са абсолютно идентични, мултиплицират се и се подават до възможно най-много адресати.
Тези заплахи идват от имейли, регистрирани в Google, а те на свой ред тези имейли, които са регистрирани в Google, са регистрирани в мрежа, която не може да се достъпи и да се установи източник. По това работят американските служби в момента и тъй като Google е тяхна отговорност, те трябва да установят откъде идват тези имейли, регистрирани в Google. Ние няма как това да го установим на територията на България. В Телеграм канал в съобщение от днес хакерите заявяват, че вече са разположени на Балканите, заплашват с терор и припомнят случаи на масови стрелби с много жертви в училища в Русия и Съединените щати. Това са, пак ви казвам, хактивистки групи, които се наричат с гръмки имена, така че да всяват паника, да всяват страх и да изглеждат като сериозна заплаха. За мен няма реална заплаха за реално извършени терористични актове, тъй като произхода на тези съобщения е далече от България и тези групи естествено не са на територията на България, за да осъществяват каквито и да било терористични действия. В сутрешния блок на БНТ експерта по киберсигурност Явор Колев прогнозира, че подобни хакерски атаки ще зачестят, тъй като България е в списъка с неприятелски държави на Руската федерация. Подобна дейност обаче може да бъде пресечена бързо, смята бившия антимафиот. Много бързо може органите да получат информация от нашите сродни партньорски служби от НАТО и Европейския съюз, избягвайки или когато става въпрос за терористични заплахи, се включва механизъм за много бърза реакция. В реално време се предоставят данните, така че е много лесно да се анализира и да се прецени каква е реалната опасност и каква е реалната заплаха. Според вътрешния министър не може да се направи връзка между предстоящите избори и хакерските атаки. Тези заплахи не се случват само на територията на България. Ако се случваха само на територията на България, да, бих направил такава връзка, но те се случват на територията на много европейски държави едновременно и паралелно. В никакъв случай няма заплаха за изборите в неделя. В неделя ще влезе нов протокол за действие. Затваряне на изборни помещения ще се налага само при реална опасност. Сега към ураганния вятър, който причини сериозни щети в Пловдив. Изкоренени дървета, премазани автомобили и паднали покриви са само част от пораженията в областта. Спешните телефони прегряха от десетки сигнали и вдигнаха на крак всички аварийни екипи. Мъж е пострадал при един от инцидентите. Николай Райшинов обобщава деня след стихията в Пловдив. Добър вечер! Добър вечер! Изключително тежък и натоварен ден за Пловдивската пожарна, пред която се намираме и ние. Само на 60 сигнала от работени западнали дървета и клони. Отделно още над 20 за опасни билбордове, надвиснали покриви и ламарини. Всичко това на фона на 9 пожара, при които е била крайно необходима спешната намеса на пловдивските пожарникари. От община Пловдив също информират за изключително динамична обстановка на 100 са сигналите в общинските телефони и намесата на общинските аварийни екипи. В същото време и от общината, и от пожарната предупреждават, че силни и опасни пориви на вятъра се очакват и в утрешния ден в часовете между 10 и 14 часа. Затова апелират хората да бъдат изключително внимателни от това през какви места минават, а домоуправителите на жилищните блокове спешно да проверят състоянието на покривните обшивки, за да няма инциденти. За съжаление, след силния вятър днес не се разминахме без пострадали. Както казахте и вие, мъж на 64 години е в болница, предстои му операция, след като тежко старо дърво се стовари върху кракът му. Повече за обстановката от ураганен Пловдив днес обобщаваме с колегите от телевизионния център в Пловдив. Мъж на 64 години е в болница, след като дърво падна върху него. Според очевидци, то отдавна е трябвало да бъде премахнато. Чухме силно удрени, така бам, нали, се удари. Излезнахме да видим какво става. Човека беше паднал по лице. Ние го отместихме. Той не беше добре. Много старо дървото, всичко беше изсъхнало, корените, леш. Десетки автомобили в Пловдив пострадаха от бурята. Това, че общината не се е свършила работата, няма дошла да поддържи върбата, няма един корен. Всичко е изгнило. Това е работа на общината. Не знам тези разходи сега кой ще ги покри. Стихията в Пловдивско спря движението за часове на влаковете между Централна гара и гара Филипово заради прекъсната контактна мрежа. Бурята отнесе покрива на фуражния завод в Белозем. В него работят над 20 служители. Пострадали няма, само защото инцидентът става в извънработно време.
Падналият покрив е смазал склада за суровини. Кадри в социалните мрежи показват силата на ураганния вятър над 100 км в час. Летящ покрив едва не предизвика сериозен инцидент в час пик на околовръстния път на Пловдив. Днес разчистваха детската площадка, върху която вчера ураганния вятър стовари изолацията, отсаниран преди 3 месеца жилищен блок. В мига, в който пресечихме изолацията пътна, той се оплаши, почна да пищи и да риве. На тази площадка играят деца от близката детска градина. В тази част излизат около 15 деца да играят, където е паднала изолацията на блока. Слава Богу, че задуха силен вятър и всички бързо се прибраха. За изолацията хората от блока се дали по 2800 лева на апартамент. Нямат подписан договор за санирането, съответно и никакви гаранции. Видяхте какво направи, всички видяха. Свързахме се с майстора по телефона. И съм просто в такъв шок, не съм спал цяла нощ от вчера от 5 часа, откакто ми го съобщиха това. Това, че се влезна този силен вятър и избутал изолацията и ние си поемем ангажимента всичко да се почисти и да се възстанови изолацията на хората наново, за наша сметка. В Пловдив региона утре отново се очаква силен вятър. И в Пазарджик ураганен вятър със скорост над 100 км в час нанесе щети, дървета и клони паднаха върху автомобили, изчупена е стъклена витрина на пекарна в града. Подадените сигнали са над 20, част от тях са за надвиснали ламарини от сгради. В социалните мрежи бяха разпространени и снимки на метални гаражи, които бяха изместени от вятъра, като един от тях се озова на пътното платно. Над 1 милион здравно осигурени българи може да бъдат принудени да плащат за животоподдържащи лекарства след 1 април. Това предупреждават от Фармацевтичния съюз. Става въпрос за хронично болните, чиято терапия се покрива изцяло или частично от здравната каса. Договорът на фонда с аптеките изтича в края на март, но заради предложение за промени в последната минута, преговорите за подновяването му буксуват. Фармацевтите твърдят, че от касата искали да ги лишат от възможността да отпускат по-малко от предписаните лекарства, ако пациентът пожелае. Аптеката или дава всички лекарствени продукти в пълния обем, или нищо. От официалната позиция на здравната каса става ясно, че фармацевтите поискали да отпускат по-малко количество от предписаното и да имат право да не отпускат цяла опаковка от медикамент. Тази възможност всъщност е разписана в договорите между аптеките и здравната каса и се прилага само по желание на пациента. Фармацевтите не искат да я губят. Много често случва пациентите да имат някакъв запас. Защо да ги караме да закупуват или да получават лекарствени продукти, които те няма да потребяват? Противоречи на всякаква логика в медицината. В аптеката по желание на пациента да му отпуснат по-малко. Има и пациенти, които просто нямат пари да вземат всичките. Има дефицитни лекарства и е обективно невъзможно да бъде изпълнена рецептата. От касата твърдят, че ако лекарството липсва в аптеката, фармацевтът трябва да го осигури в рамките на 24 часа и допълват, че при отпускането на лекарства трябва да се спазват предписанията на лекаря. Ако до края на месеца не бъде подписан нов договор между фармацевтите и касата, достъпът до лекарства на хронично болни пациенти може да бъде затруднен. Няма да могат да ползват реимбурсацията от здравната каса и ще трябва да си плащат лекарствата в пълната им стойност. Това не са магазини, аптеките са вид лечебни заведения, регистрирани, и те трябва да изпълняват своите задължения. От касата предложиха на фармацевтите сега действащият договор да бъде удължен до края на май. Управителният съвет на организацията ще обсъжда предложението утре. Общините масово преправят тъмните стаички за гласуване в паравани, каквито са новите изисквания в изборния кодекс. Какви да са те, обаче не посочиха нито от ЦИК, нито от правителството. Затова и повечето кметства решиха да не купуват прегради. За целта в София ще използват старите конструкции, а разликата ще е само, че се махат завесите от тях. Виолета Русенова работи по темата. В неделя в София в изборните секции ще ни посрещнат добре познатите П-образни конструкции на тъмните стаички. Новото е, че няма да има завеса. Така и законът ще бъде спазен. Няма да има тъмна стаичка. Избирателят влиза в паравана, може да седне, ако желае. Ако не е на бюрото, попълва с гръб своя вод, сгъва бюлетината. Излиза. Столичната община е писала писмо до Централната избирателна комисия какви трябва да са параваните. Отговор обаче не е получен. Подобни проблеми имат още общини, чието ангажимент е осигуряването им. В закона няма ясно разписани правила,
Централна избирателна комисия също не разписа някакви конкретни... И ще бъдат използвани същите прегради, които сме използвали и на предишни избори. Така че на първо място сме спестили разходи. Имаме оферта от софийска фирма, но ми се видяха доста такива малки, 50 на 50 на 40, че ни затрудни поръчката, доставката. Други общини решават проблема на принципа «направи си сам». Имаме си цех дърводелски, така че направихме ремонта по изискване и така хем спестихме някои парични средства, хем ги направихме по-хубави от това, където ги показах. Макар да нямат отпуснат от държавата бюджет за това, някои общини като Рила са купили параваните от чужбина. Общо 7 за по 79 лева. И на предстоящия предсрочен парламентарен вод на 2 април, броят на избирателите, които ще решат в последния момент дали и за кого да гласуват, ще бъде голям. Това сочат последните проучвания на социолозите от Gallup, Alpha Research и Trend. Какво реално мотивира хората да дадат своя глас в последния момент? Отговорите потърси Ирина Цонева. На последния парламентарен вод през октомври близо 670 000 са избирателите, решили да дадат своя глас в последния момент. Това прави близо една четвърт от всички гласували, изчисляват социолозите. Профилът им е различен. Повечето са млади хора, без ярко мнение за дадена политическа формация. Групата, вземащи решения накрая, съдържа и немалко хора с купени гласове, ако трябва да бъдем честни. Тоест, ако погледнете ясно профилите, можете да направите своите хипотези, коя партия в най-голяма степен печели в такива ситуации. Средно между 7 и 15 на 100 са хората, които решават в последния момент дали и за кого да гласуват, сочат и проучванията на Alpha Research. През октомври те са били дори 17%. Което може значително и да размести резултатите, особено когато наблюдаваме близки резултати между първия и втория, третия и четвъртия. Още по-висок процент на колебаещи се до последно, близо 20, показват изследванията на Тренд. Това са така наречените електорални периферии, тези, които не са твърди ядра. Това са като профил по-скоро млади хора, в диапазона най-вече между 18 и 40, които не са твърди привърженици на определена партия и са по-скоро в по-скоро населяват по-големите от една страна. По думите на Боряна Димитрова, тази година нараства броят на хората, които не само се колебаят за коя политическа сила да гласуват, но и на тези, които не са решили дали изобщо ще отидат до изборни турни. Какво все пак би ги подтикнало? Факторите са няколко. От симпатиите към дадена политическа сила през наказателен вод за друга до влияние на социалните медии и приятели. На това, между прочим, се дължи и повишаването много случаи на избирателната активност в следобедните часове. С много голямо любопитство ще следя какво се събира в тази група, решаващи в последния момент. Основният въпрос на 2 април според Симеонов ще бъде дали след толкова много поредни избори хората ще подходят апатично или обратното. Казвам най-кратко, ще се ядосат ли най-накрая българите на тези избори, кой ще отнесе това ядосване. Много вероятно е броят на избирателите, зачерпнали квадратчето «Не подкрепям никого», да бъде още по-голям, единодушни са тримата социолози. 87 000 бяха те през октомври. През тези 2 години на избори и служебни правителства, животът на пенсионерите е на ръба на оцеляването. Така смята пенсионираната учителка от Русе Виржиния Пехова и очаква от политиците единение и отговорност към избирателите им. И тази вечер в рубриката «Вашия глас» даваме думата на вас, зрителите. Виржиния Пехова е била учител по български език и литература. Казва, че през последните 2 години държавата на практика не функционира, а икономическата криза и инфлацията са се отразили негативно върху живота на пенсионерите. Колкото пъти влезеш в магазина, толкова пъти цените са все по-високи и по-високи. За мен това е тотална спекула. Купувам само това, което в момента ми е нужно и което мога да си позволя. Фактът, че за 2 години избираме за 5-ти път парламент, Виржиния Пехова обяснява с нежеланието на политиците да разговарят на един и същ език. Това, което най-много нагнетява духа ми, бих казала, е това, че тези хора, които влизат в парламента,
не могат да излязат от тесноградието си и от теснопартийните си интереси. Освен на български език, Виржиния Пехова е учила възпитаниците си и да бъдат отговорни, но смята, че политиците ни не са научили този урок. За съжаление, колкото и да се стараем да ги научим и на живот, да ги научим на отговорност, когато влязат в политиката, в началото всички влизат с така, големите идеи, с голямото желание, като че ли всичко това в мелницата се претопява и в един момент всички тези хора забравят за приказката за стълбата на Христо Смирненски. Виржиния Пеховата и макар и малка надежда, че народните избраници този път ще работят за държавата и за хората. България няма да изпраща военнослужещи в Украйна, заяви служебният министър на отбраната Димитър Стоянов. Той обясни, че страната ни участва в тренировъчната мисия на Европейския съюз в подкрепа на Украйна с офицери от щаба на територията на страни членки. България няма да изпраща абсолютно никакъв контингент в Украйна. Български войник няма да стъпи там, докато служебното правителство е на вас. Не върви никакъв процес на мобилизация. Такива съобщения се появиха в социалните мрежи. Няма такова нещо. Правят се годишни сверки, които се провеждат всяка една година в военните окръжи. Не се отказваме от предоговаряне на плана за възстановяване, но процесът ще е тежък. Това каза в Брюксел служебният министър на енергетиката Росен Христов след разговори в Европейската комисия. Христов е в Брюксел за участие в срещата на енергийните министри от Европейския съюз. Европейската комисия очаква от България да покаже конкретни проекти от плана. След 3 седмици отново ще има среща между Еврокомисията и представители на България. Ако страната не е готова да затвори въглищни централи, трябва да представи алтернативи за процентното намаляване на емисиите въглероден диоксид. Започват обстойни проверки по трасето на автомагистрала Хемус от София до пътен възел Яна по искане на прокуратурата, заяви министърът на регионалното развитие Иван Шишков. Агенция Пътна инфраструктура вече направи анализи на няколко ядки от различни пътища, които показаха нередности. В момента имаме искане от прокуратурата да бъдат направени проверки през 2000 квадратни метра, което представлява през около 250 метра проверки на този участък от Хемус, както и на още няколко участъка от пътни участъци, които са правени, строени в годините назад. Така че в момента това, което в момента правиме, е поискане на прокуратурата за да се правят по-обстойни проверки за основно в момента за магистрала Хемус. Сега към равносметката от трагедията в Съединените щати. Три деца, всички на 9 години и трима възрастни на 60 и 61, са жертвите при стрелба в училище в Нешвил, щата Тенеси. 28-годишният нападател, ликвидиран от полицията, се оказва бивш възпитаник на учебното заведение според властите. Става дума за биологична жена, която се определяла като мъж. Най-вероятен мотив е обида и негодование. Президентът Байден отново призова за мерки срещу насилието с огнестрелно оръжие. Транссексуалният Одри Хейл пристигнал с кола до бившето си училище. Охранителните камери са запечатали действията му. Проникнал през заключените врати чрез изстрели в стъклата. Носил е 3 огнестрелни оръжия, включително полуавтоматична пушка. Открил огън и по пристигналата полицейска кола. Всичко продължило 14 минути, а при последвалата операция е бил ликвидиран. В дома му е имало още оръжия, освен използваните при нападението, включително едно с прерязана цев. На адреса са открити и манифест и подробна карта с означени входове и изходи на училището. Одри Хейл е наблюдавал сградата, докато е планирал масовото убийство. Сърцераздирателно е да видиш, че това се случва тук, в нашия град. Местната църква беше отслужена мемориална служба за жертвите. В почерненото християнско училище децата са на възраст от 3 до 11 години. Подобни неща ще продължават да се случват и изглежда това става само в Америка. Това ще продължи, докато не бъдат взети драстични мерки. Президентът Байден определи стрелбата като най-лошият кошмар за едно семейство и отново призова Конгреса да затегне контрола над огнестрелните оръжия. Трябва да направим повече, за да спрем насилието с огнестрелно оръжие. То разкъсва нашите общности, разкъсва самата душа на нацията.
Трагедията в Нешвил е 129-ият случай на масова стрелба с над 4 жертви в Съединените щати за тази година, отчитат активисти. Близо от две седмици след като френският президент прокара спорната пенсионна реформа, недоволството на французите не стихва. Днес е 10-ия ден на национален протест. Към него се присъединиха ученици и учители. За да се избегнат безредици, бяха мобилизирани рекорден брой полицаи – 13 000. Противниците на реформата казват, че тя е несправедлива за хората с ниски доходи и тези, които извършват физически изтощителна работа. Французите отказват да приемат увеличаването на пенсионната възраст. Според реформата тя се вдига от 62 на 64 години. Гневът е насочен и срещу увеличаване на трудовия стаж за получаване на пълна пенсия. Той скача от 41 години и половина на 43. Повече за атмосферата във Франция от Биляна Бонева. 8000 тона боклуци по улиците и огромна вълна от недоволство. Така изглежда Париж. Вече 10 седмици гневът срещу пенсионната реформа владее френската столица и цялата страна. Правителството трябва да отстъпи от решението си за реформа. Гневът днес е огромен. Протестиращи окупираха Гар дю Лион в столицата. Заради стачката Айфеловата кула днес е затворена. Подобна е атмосферата в цялата страна. Блокирани са магистрали, нарушен е графика на полетите, влаковете и автобусите. Протестите продължават да намаляват производството на електроенергия. Само 2 от 7-те френски рафинерии работят днес. Пенсионер съм. Реформата не ме засяга, но човек не може да мисли само за себе си. Трябва да има солидарност. Седмицата трябваше да е посветена на френско-британските отношения. След като визитата на крал Чарлз III във Франция беше отменена заради протестите, Макрон се посвети на интензивни срещи с министрите си. Синдикатите настояват реформата да остане на пауза. Правителството отказва. Предлага диалог с условия. Отказваме да обсъждаме. Първо трябва да се запитаме кой не иска диалог. Не е достатъчно някой да каже «искаме диалог, но не и да обсъждаме пенсиите». Около 1400 евро е средната месечна пенсия във Франция. Според президента Макрон, с пенсионната реформа ще се избегне огромния дефицит през следващите десетилетия, свързан с застаряващото население на страната. Продължителността на живот във Франция е една от най-високите в Европа. Статистиката показва, че хората получават сравнително дълго пенсия. При мъжете средното време е 23 години и половина, а при жените – 27 години. Реформата срина рейтинга на Макрон до 28%. Това е най-ниската обществена подкрепа за френски президент от 2019. Тогава Макрон стартира пенсионната реформа, но я отложи по време на пандемията. У нас президентът Румен Радев предложи да се дебатира по въпроса дали да има само един учебник по предметите български език и литература, история и география или много различни учебници. Той участва днес в конференция за образованието. Мнението на президента е, че по трите предмета трябва да има типизирано съдържание, което да обединява духовно нацията. А държавата трябва да се ангажира с разработването и отпечатването им. В момента, според закона за училищното образование от 2016, по един предмет има неограничен брой учебници на различни издателства, написани върху едни и същи програми. Дали само един учебник или най-различни учебници? Дали едно типизирано съдържание или всякакви безразборни съдържания? Под претекст, нали, ние сме за истината, за откровения дебат, нека в дебата се роди истината. Ще бъдат ли те бизнес за някои, средство за прокарване на определено влияние на други, или държавата трябва да се ангажира най-отговорно с тези процеси на разработване и отпечатване на тези учебници. Продължава инициативата на БНТ за срещи и разговори с наши сънародници от съседните балкански държави. Днес екипът на БНТ Русе гостува на банатските българи в румънското село Винга. Беше представен документалния филм на РТВЦ Русе «Корени отвъд». Банатските българи казват, че ако извадиш дърво, за да го преместиш, неговите корени изсъхват. И човека е така. Винаги се връща там, където е корена му. За нам България значи много, че не, нашите предедове оттам са дошли и не се усещам българи. Тъй се казва нея, слънцето изгрява от Чипровци и заляза във Винга. Много пъти се вида България. Какво ми е харесвало България? Всичко. Всичко. И София, и Благоево, и Асеново, и Белене, и
Ама най-много обичам Чипровци, защото там се тъглим от нашите дядве. И тия са малко как нам, да се имам и още се похождам. Така се разделяме. Приятна вечер. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.